Здравейте и добре дошли в курса Разработване на динамични приложения с Java. В този курс ще разгледаме JSP-та и сервлите. Така, първо какво е приложение? Web приложение е това, което то се разпространява в световната мрежа посредством протокола HTTP. Служи за транспортен механизъм. Най-важната характеристика на приложението е, че те предоставят динамично вместо статично съдържание, както при HTML. Това е много важно нещо. Може би, както сте минали HTML курса, сте разбрали, че не може да правим нещо динамично само с HTML. И именно за това ни трябва и Java. Също ще използваме за сървър Apache Tomcat. И в момента ще ви покажа как да го свалите и конфигурирате. В Google пишем Tomcat 7. В началната страница отиваме на Binary Distributions и ни трябва Windows Service Installer, в зависимост от каква операционна система сме. Така, аз няма да го сваля, защото го имам вече свален. След като се свали, инсталирате Next и би трябвало да имате в C Program Files папка Apache Software Foundations. Вътре трябва да имате папка Tomcat 7. И това е. Сега, за да проверим дали работи, ако сте на Windows 7, в старт менюто долу Search, където е, аз понеже съм на Windows 8, пиша тук Monitor, трябва да видите тази иконка и с десен бутон да го стартирате като администратор. Ако не го стартирате като администратор, няма да стане. След като видите този прозорец, тук може би ви изписва Stopped. Ето, аз го спирам. И трябва само да стартираме, така че да стане статуса стартиран. И проверяваме дали работи. В нова празна страница пишем localhost 8080. И ако виждате тази страница, значи всичко работи добре и няма никакви грешки при конфигурирането на сервера. Сега ще ви покажа как си свалим Eclipse, който да разработваме тези приложения. Eclipse, който сте писали в предишните Java курсове, е по-различен от този, който ще свалим в момента. Така, вие сте писали на този Eclipse с Java Developers. На нас ни трябва ето този за Java EE, т.е. Enterprise Edition. Зависимо от операционната система, сваляме. Така, аз няма да го свалям, защото го имам свален. Направо ще отида в папката да ви покажа където съм го свалил. Да, ето го. Това е Eclipse и трябва да го резархивираме в папка. По наш избор, в моя случай папката ще е Eclipse Tutorials. Стартираме го. Резархивира се, има доста файлове. И готово е. Сега отиваме в папката, която сме му задали да резархивира. В моя случай беше Eclipse Tutorials. И както виждаме, папката на Eclipse, иконката и стартираме. Така, тук ще ви попита за Workspace, т.е. къде да сейвате всички файлове, които създавате. Аз ще си избера на работния плод. Да го намерим.
го на Workspace. Сега ви зарежда. И това трябва да видите като дефолтен Workspace. Това си е самия Eclipse. Както виждате, няма никакви проекти. Сега, тук това е много важно нещо. Когато виждате тук, че пише Java, отивате на Open Perspective и трябва да намерим Java EE, което си е по дефолт. Не знам защо така е станало. Както виждате, промениха ни се тези иконките тук. Първо, преди да започнем, най-важното нещо е да си конфигурираме сървъра. И точно това ще покажа в момента. Отиваме на файл, New, Other и тук търсим сървър. Ето, намираме сървър, Next. Видях, че съм свалил Tomcat 7. Намираме го. Така, тук даваме Browse и както ви показах в началото, папката в C Program Files, Apache Software Foundations, избираме Tomcat. Next и Finish. И тук в Servers, както виждате, извинявам се, ни изписва нашия сървър. В момента е спрян. Когато го стартираме, може да излезе грешка. Сега ще видим. Да, грешката. Отваряме Monitor Tomcat като администратор и както ви показах одеве. И просто спираме сървъра от този панел. Може би как се води. Окей. Така, с Eclipse той ни служи нещо като този панел за стартиране на сървъра. И както виждате, сървъра работи. Така. Сега ви показвам как си направим нашия първи сервлет, нашия първи проект. Отиваме на New, Dynamic Web Project. Динамично приложение ще правим. Нека го кръстим Hello World. Избираме си сървъра, който сме си конфигурирали. Next. Next. Тук е важно да изберем това тикче за WebXML. За в бъдеще ще разберете за какво служи този файл. И както виждате, ни конфигурира автоматично проект. Сега, в папката Web Content даваме New GSP файл. GSP файл е много приличен на HTML файла, но с разликата, че в него може да вмъкваме Java код, което го прави толкова специално. И нека го кръстим index.jsp. Next. Нека по дефолт оставим всичко. И както виждате си има body, head, всичко като HTML. Така, даже сега ще го стартираме с HTML код, да има нещо. Hello World. Отиваме, значи маркираме GSP-то, десен бутон, Run as и го стартираме на нашия сървър, който сме му задали. Ще го направя винаги да го стартира. Да. Окей. И ето виждаме, изписва Hello World. В момента го копираме този URL и го поставим в нашия браузър. Той ще работи без проблем. И това е нашето първо GSP. Сега да ви покажа за сервлет.
Има разлика между GSP и Servlet и вие много скоро ще го научите в следващите лекции. Даваме на... Чакайте от начало. На проекта нов Servlet. Ето, New Servlet. Като package ще му дам First Program. Ще се казва Hello Servlet. Да има разлика от GSP-то. Next. Когато видим тази страничка, това са методите, които искаме автоматично да бъдат конфигурирани, когато създадем сервлета, извинявам се. За сега ги оставям до post и до get и за напред ще разгледаме всеки един метод какво прави. И както виждате, тук доста код автоматично се конфигурира. Така, виждаме нашия doGet метод и doPost, които сме задали. Взима параметрите request, response. Request-а това е заявката, която от сервлета изпращаме към нашия сервер localhost. А response-а е тази информация, която ни връща сервера след като види заявката. Най-просто казано. В doGet метода, когато стартираме страницата, ще се изпълни кода. И сега нека да принтираме нещо на нашите клиенти. За целта ще извикам класа PrintWriter. Така, искаме да взимаме информация от сервера, значи пишем response getWriter. Така, трябва да си импортнем библиотеката. И в случая ползваме метода getWriter. Също като конзолата, println метода, println. И тук с една разлика, че тук би трябвало да използваме HTML код, което не е много правилно. Но за това сервлета се използва нещо като контролер. Значи това, което GSP-то съдържа HTML кода. Сервлета ни съдържа Java кода. Така го възприемайте. В смисъл, това не е много правилно в момента. Това е най-простия пример, с който мога да ви покажа doGet метода. Сейфваме го и го стартираме. По същия начин run as и на сервера. И както виждаме, Hello World. Желание от нас резултат. Мисля, че това е добро начало за първа лекция. Ако имате някакви въпроси, пишете коментари под клипчето. И до следващия път. Надявам се да сте разбрали всичко. Здравейте и добре дошли във второто видео от курса Разработка на динамични веб приложения с Java. Така, надявам се, че сте научили и изгледали първото видео, защото сега ще правим малко по-сложни неща. Така, това е сервлета от миналата лекция. Сега, в това видео ще ви обясня малко повече за тези doGet, doPost методите и може би към края ще ви покажа как става работата с изпращането на информация по форми. Така, първо в doGet
метода. По принцип то се води get метод, до get е в Java. По get метода се предават параметри по URL-ато. А именно, виждали сте на сайтовете, например YouTube и някакви въпросителни, нещо си равно на нещо дълго. Това е именно get метода, с него се предават информация в търсачките, например, където параметъра може да се гледа и в линка отгоре. Но, например, когато имаме форми за парола, за регистрация, не е хубаво се виждат от всеки. И използваме до post метода. Той пак ни взима данните също като при get, но не се виждат. Общо казано, това е разликата. Също така, когато имаме някакви линкове в GSP-то, може да им даваме пътища с get параметрите. Ще ви покажа как става. И това е общото за до get и до post. Така, сега за целта ще направя нов проект, да ви го покажа как става работа, защото на теория много лесно. Така, тук пишем името на нашия проект, който ще създадем. Например, да го кръстим. Post and get. Така, избираме си Apache-то, както миналия път. Всичко по дефолт оставяме. Next. Да не забравим WebXML папката. Така, ето го нашия проект. В Web Content, WebInf се намира този файл WebXML. Сега ще обясня малко повече за него. Това е XML файл, подобно на HTML, има тагове, отварящ и затварящ, но там е малко по-различно. Така, тук имаме таговете Display Name, т.е. това е името на нашия проект. Welcome File, това е когато стартираме нашия проект, се стартира, да търси файловете index.html, GSP, защото трябва да стартира нещо, когато го стартираме. Ако имаме много файлове, например, може да се обърка компилатора. Или може да е нещо грешен файл и да има някаква грешка. Това е за WebXML файла за сега. В следващите лекции може да пишем малко XML, за да манипулираме нашите URL-та. Така, сега ще създадем един сервлет. Този сервлет ще го сложим в пакета контролер. Името на нашия сервлет ще се казва контролер. В Java класовете винаги започва с глава буква. По принцип така е прието. Така, next. Next. Методите ще използваме до post и до get, специално за това видео. И му даваме finish. Ето го нашия хубав сервлет. Така, сега ще създадем в папката Web Content едно GSP. Ето, New GSP, Java Server Page. Ще му дадем име index.jsp, защото видяхте файл към файловете, че този файл по дефолт ще го стартира, когато стартираме нашия проект. Next, по дефолт цъкаме Finish. Ето го GSP-то.
Сега малко за doGet. Нека стартираме контролер да ви покажа нещо. Първо трябва да стартираме и сървъра, разбира се. Така, всичко е наред, стартиране и нека стартираме специално контролера. Трябва да маркирате контролера и да го стартирате само него на сървъра. Както миналия път избираме да ни пита повече, когато стартираме. И виждате, че празен прозорец, защото нищо нямаме в контролер. Сега искам да копираме ето тази част от нашия линк. Ето тази. И в нашия GSP файл ще създадем един линк. Така, нашия линк ще се казва print текст. Да, нека така да го оставим. Така, той ще води до името на проекта ни, сървлета, който ни е, въпросителна action равно на write. Така, сега ще обясня всяко на нещо от тези. Въпросител напишем, когато ще имаме някакви параметри, които се подават чрез get метода по URL-ато. В случая параметърът ще е action и този action ще е равен на write, т.е. да пише нещо. Този action на друг линк може да бъде равно нещо друго. Например delete, logout. И когато отидем в контролера, в метода doGet, защото ще прихващаме параметрите, които ни идват по URL-ато. Сега тук ще използваме някои методи, които може би не сте виждали, но ще ви обяснявам за тях. Така, както в Java, спишем string action request. Това е заявката, която сме изпратили от сървъра. Get параметър. Така, сега ще обясня всяко едно от тези неща. Създаваме си един string, който го кръщаваме action. Този string ще взима заявката, ще взима параметъра от URL-ато, който се казва action. Ето, тук това ни е параметър action и в случая той ни е равен на write. За сега просто взимаме параметъра. Достъпваме го по този начин. С заявката метод.get параметър. Така, и сега проверяваме на какво ни е равно. Например, action равно на... По-скоро не. Извинявам се. Дали е равно на write. Write, защото сме му дали, че е равно на write тук. Така, print writer, забравя го да го сложа. Това от миналия път го знаем. Извикваме printWriter, за да печатим нещо на нашата страница. Така, в случая ако нашия action
чрез метода equals проверяваме дали е равен на думата right. Ще се изпълни нещо в този if. И нека да напишем какво ще се изпълни. Ще напечатам малко текст. Text from get метод. За да видим, че това е точно текста, който сме задали в get метода. И нека да го тестваме. Сейваме. Стартираме индекс. Направо проект си го стартираме, то по дефолт ще ни стартира този index.jsp Java Server Pages. И нека да тестваме. Както виждате, като натиснахме линка, автоматично ни препрати към екшена да е равно на right. И се изписа този текст, защото сме го прихванали с get параметър. И сме проверили, че е right. Ако е равно на right, направи това. Нека да видим, ако не е равно. Да кажем, action е равно на нещо друго, което не е правилно. Нека да напишем print invalid action. Невалиден action, защото сигурно има някаква грешка, ако ще изписва това съобщение. Нека сейваме всичко. Стартираме пак. Стартираме. Това ни е текста от get метода. Прихванали сме го с параметър action, който е равен на right. Нека да добавим нещо, което action да е равно нещо, което не е right. Например, нещо random. И виждаме invalid action. Каквото и да напишем. Така, това може да ви струва малко сложно, но нека да направим още един пример, ако искате, който може да ви се изяснят нещата по-добре. Така. Нещо малко по-простичко. Ще си запазя този линк с action, който е right. Надявам се сте го разбрали. По get параметъра ще прихващаме от URL-то. Нека да принтираме екшена, който сме задали. Така. Action is. Това ни е един string. В Java трябва да сте ги разбрали, ако сте гледали другия курс. И просто с плюс ще извадим името на нашия action. И нека да го тестваме. Стартирали сме. Първо, нямаме никакъв action. Нашия action е right. Защо сме му задали action да е равно на right? Ако го сменим, например, new action, да напишем просто текст. Виждаме, текста се сменя. Даже може да направим така. Да го прихванем като header. Да се вижда по-хубаво, не за друго. Стартираме. И виждаме, че нашия action е right. Може би не трябваше да се показва напред, но няма значение. Виждаме, сменя се екшена.
И надявам се това ви е помогнало да разберете по-добре get метода. Така, това мисля, че е достатъчно за този туториал. До следващия път поиграйте си малко с GSP-тата, пробвайте екшени и такива неща. Надявам се да ми се е сторило много сложно. Следващия път ще разгледаме с DoPost какво може да правим и ще напишем една формичка за валидация. Не прихващаме параметрите от формата. И благодаря, че гледахте видеото.